Здравейте хора, аз съм Стефани. Днес ще играем FIFA Mobile. Днешното предизвикателство ще купих, прецаках се и купих чех вратар, а те ще го дават безплатно. Аз не знаех и купих го и сега ще го пробваме дали може да варди. Това видео е за това. Дали ще може той да варди. Не съм играл с него, но да видим дали той може да варди. За да знаете. Така, започвам. Head to head. Ще се оставям на хората да отиват до вратата ми, за да ми да се опитват да вкарват. И да. Ако ви харесва това видео, ударете лайк бутона, абонирайте се с камбанката и напишете някакъв коментар. И дайте по-бързо да стигнем 30 абоната. И мерси много пак за 20 абоната. И също така да кажа, това е последното видео на FIFA Mobile. Когато излезе новата AFC, ще почнем много яко с нея. Затова сега да започнем. Няма много да ги нападам. Само да могат да отидат до вратата. Но, както виждам, май играят ботове. Но сега ще разберем. Така. Опитвам се максимално да не им отнемам много топката, но просто играят в момента ботове и това е трудно. Айде, вземи. Защо фал? Дай го за тях. Не, защо? Добре, взея. Ставям го. Максимално далеч ще съм от тях. Така. Не! Човек, да. Ама не, да. Да видим. Не, той не може да варди. Не, първи гол, нищо не е. Има още време да видим дали той може да варди. Но първият му опит неуспешен. Така. Сега е наш ред. Така малко да разиграем. Натиснах пасинг. Нищо. Има време. Но това видео е само да пробваме вратаря, да видим той дали е добър. И ако не е, хора, вземете го, но не го използвайте. Ако е добър, защо да не си го използвате? Не. Да. Но просто ми е силна защитата. Земя. Не. Добре. Сега. Така трябва да играем по-внимателно. Не. Човек. Когато се опитваш да им дадеш топката, не мога. Но когато не искам, винаги успявам. Добре, дълъг пас. Успя да го хване. Добре. Не, това ще е гол. Не, какъв гол? Какъв гол? Роналдиньо му вкара. Можеше. Добре, дай аз да им вкарам бързо 2 гола. И хора, ако искате, кажете ми долу, в коментарите какви видеа би искали да видите в този канал и ще се опитам да ги направя. Да. Не! Бати! Човек върди малко, майко! 207 рефлекс. 200 дриблинг. Какво ти става? Човек. Накрая ще си дам мнението. Ще играем 2 мача. И да знаете. Така. Той не може да играе, бе, човек. Да варди. Остави ги. Не, бе, човек. Малдини, дай им топката. Добре, ай сега.
Тук ако ни я изварди. Пак ни я изварди. Човек. 4 гола подред тъпи. Мартинес повече вардише от него. Мартинес. Нищо. Това е видео за тестване. Даем топката. Така. Даем топката. Хернандес, даем топката. Модини? Така. Сега! Пак! Човек, 5 гола подред не може да изварди топката. Не, гола, да. Хвани, един път поне, да видя. Че можеш. Опа. Добре, пак е тяхна. Това е просто тъпо. Сега да се стегнем малко или... Опа. Клозе. Малко да се стегнем, защото 5 гола, човек. Аз стега. О, добре. Това поне го спасявам, но това не беше кой знае какво, но добре, спаси го. О, добре, бе! Ау, започваш нещо така. Някой има Клозе е напред. И не успях да му я подам. Добре, 2 гола извардя. Изварди. Но да. Нищо не са 2 гола. Той припусна 5. Сега дай тук да го пуснем. Центрирай, пази се. Не, вкараха го. Не. Не. Това беше много тъпо. Той играта свърши. Кога ще му вкарам? 7 гола трябва да му вкарам. Явно за сега Чех за нищо не става. За сега. Но да видим втората игра как ще се представи. Защо не се сменя? Добре! Бе! Какъв гол! Не успяха да го вкарат, но Така. Добре, пак. Браво! Така те искам. До втората игра да се покажеш добре. Загубихме 6-0, но нищо, това е видео само за тестване и да... Сега да видим втората игра. И така, хора, да видим втората игра, как ще се представи Чех. И да, започваме. Дано да се представи хубаво. Иначе ще му дам лоша оценка. Така, започваме. Това сме ние. 118 хора. Има 207 рефлекс. И е много силен. Какво ми се плезила? Ама изчакай, той ще ме би. Защото аз не мога да вкарвам. Нямам право. Не, че нямам право, просто трябва той да ми вкарва. Му дай топката. Да го видим сега. Само защитата ми да не му попречи, защото тя е силничка и да... Не, какъв гол препусна! Не! Човек! Това беше много тъпо. Добре. Ядно е, човек, какъв гол препусна. Фау.
Аре, вземи я и ти, бе. Човек, вземи тъпата топка, вземи я, вземи. Оф. Така, остави го, молеца, ти го остави. Остави ти го да се опита да вкара. Добре. Това беше извън, ама. Да. Добре, дадох му. Винисус. И добре! Спасяване на Чех. Така, Корнер. Добре. Няма пак гол. Не подайде. Не! Това вече ще е гол. Да. Толкова близо няма как. Но нищо. Видяхме, че може долу-горе, но според мен Мартинес май повече варди, защото Мартинес и отблизко спасява. 110-ката Мартинес. Не 113-ката. Ако искате и да пробваме 113-ката. Не, но това ще е последен. Какъв го препусна? Майко. Да го изварди. И какво казвах? Да. И това е последното видео в... Нали, за FIFA Mobile. Не е последното видео. FIFA Mobile е последно видео. И когато излезе новата FIFA, т.е. AFC Mobile, тогава ще почнем да снимаме по-мощно. И да, това е. За последно видео, моля ви се, хайде да съберем 15 лайка поне. Моля ви се. Защото на видео не съм събирал, нали, дълго видео имам предвид. На дълго видео не съм събирал... какво? Как? Yes! Изварди я! Yes! Yes, бе! Подай! Така. Тук. Да, малко да поиграя и аз ли, като за последно. Може би, казвам може би, но не съм сигурен. Може да има наистина последно видео, последен геймплей. Нали, в FIFA-та. Мисля да го направя, последен геймплей, но ще видим пак. Не, засада! Майко, какво правиш чак там? Нищо. Видяхме, че долу не може да варди. Това е последния геймплей. И ще кажа моя резултат. И да. Така. Пази се да стрелям, човек. Имах шанс за гол. Но нищо, това е само геймплей да тестваме врата. Чакай, да тестваме вратаря. Дай му топката. Добре, дай на този топката. Човек, трябва да направят играта, за да може да се подава и на другия отбор. Това ще е готино. За някой видеа. И какъв пропуск! Не успя да я изварди. Майко, това просто е ужасно. Но нищо. Така. Пък и може, но не съм сигурен. Казах, че е последно видео и да. И със сигурност, вече със сигурност, това е последното видео на FIFA Mobile. Ако ви е харесал, пръснете лайк бутона, абонирайте се и ударете камбанката да не изпускате новите ми видеа.
И да знаете, за дойде ли новата AFC Mobile, се разцепваме. Затова чао от мен. И така, хора, също забравих да добавя оценката си за Чех. От 1 до 10 давам му 5, защото той не може да варди, и Мартинес 110-ката дори е по-добър. Не може да варди отдалечни удари, от по-близо ударите. Той просто не става. Категорично за мен не става. Мартинес 110-ката повече варди. А вижте му статовете просто. Дефендинг 200 и 207 рефлекс. Това просто е безумно да не може да варди такъв вратар. Но да, той за мен, пак казвам, Мартинес е по-добър. Затова сега ви казвам чао и до нови срещи.